Здравейте! Вие сте с Digitalks, подкастът, който търси отговорите за дигиталната трансформация. Аз съм Мария Карашанова, а днес ще си говорим за обученията на кадрите и преквалификацията. Според последно проучване на Microsoft и LinkedIn, 71% от лидерите предпочитат да наемат кадри, които имат умения в сферата на изкуствения интелект, пред такива, които имат умения в една конкретна специализирана друга сфера. С други думи, в бързо развиващия се технологичен свят, кадрите е необходимо да познават изкуствения интелект, за да могат да оцелеят на пазара на труда. От друга страна, пък самите компании имат нужда от служители с подобни познания, за да могат да останат конкурентноспособни и да развиват различни иновации. Именно за това днес ще си говорим за това какви са предизвикателствата пред преквалификацията на кадрите и повишаването на техните умения, както и какъв е правилният подход, който бизнесът може да предприеме в тази насока. За това днес мой гост е Димитър Георгиев, който е менеджер на тренинг практиката в ITC. Здравей, Димитър! Здравей, благодаря за поканата. За мен е удоволствие, мерси, че прие. Тъй като се познаваме, започвам директно на ти, надявам се не е проблем. Абсолютно. Тук е моментът да споменем всъщност, че ти ще бъдеш лектор на предстоящия вече 4-ти мастер-клас в сферата на изкуствения интелект, който ще бъде, разбира се, не изненадващо, посветен на темата за повишаване на квалификацията, надграждане на уменията при кадрите. Дали можеш сега съвсем така да ни загатнеш какво ще можеш да споделиш на посетителите? Да, аз също чакам с нетърпение следващия месец и събитието, където ще можем да разгледаме в дълбочина още много числа, подобни на тези, които ти сподели, тъй като през тази година действително излязоха много интересни резултати от проведени проучвания и за мен ще е много ценно да привлека вниманието на аудиторията с това как четем тези числа и какви са действията, които да предприемем спрямо тях. Чудесно. Наистина, аз съм много любопитна да разбера какво повече се случва в света на обученията на кадрите. Но преди да отворим въобще голямата тема за изкуствения интелект следващия месец, нека сега да си поговорим малко повече по принцип как се случва обучението на кадрите. Какви са основните предизвикателства, с които се сблъсква бизнесът, когато става дума да помогне на своите служители да имат по-добри умения? Да, като цяло ми се иска да внимавам да не обобщя целият бизнес, тъй като от нашия опит си личи как различните индустрии, съответно компаниите в различните индустрии имат различни проблеми и различно естество на проблемите. Много от по-развитите компании имат и работят много активно в посока изграждане културата на учене. Като за мен това е първото предизвикателство пред всеки един бизнес, защото всяка една индустрия ни показва, че динамиката, която идва от самата индустрия, се посреща чрез екипи, които имат нужните умения и са готови да бъдат гъвкави и да се адаптират към промените, които настъпват. Само че тази култура на учене не е нещо, което ние можем просто да наложим или да я споделим. Нали? Културата се изгражда. Затова аз тук искам да използвам пълното значение на тази дума и оттам да посоча това като първо предизвикателство. Оттам нататък, ако ние имаме такава култура, в която и бизнеса дава нужната среда за развитие на хората, но разбира се и от срещната страна има екипи и хора, които са със съзнанието, че ще се развиват, искат го, търсят го, полагат усилия това нещо да се случва, тогава вече настъпваме към следващи предизвикателства и това са по-скоро логистични такива. Като се започне от това какво, кога, какъв бюджет и разрешаването на цялата логистика. Дори може в началото да звучи много просто, че дори да имаме осъзнаването, че трябва да придобием някакви умения, това двуцифрено или трицифрено число хора да преминат през дадено обучение, наистина да има резултат от това и това да се случи в рамките на определен период от време, през което бизнеса, пазара няма да чакат ние да седнем да се обучим, нали си е сериозна задача. И тук
Според мен е напълно нормално една компания да не може да се оправя сама с това, макар че може би на пръв поглед изглежда лесна задача. Създаването на програма, която да разреши тази логистика, си е наистина сериозно предизвикателство. И тук бих предложил да се работи като консултантски проект. Тоест, въпреки че обучение, да има такъв елемент на по-сложен проект, в който това нещо да се доставя. Да, т.е. обученията в днешния свят трябва да са някъде между напредъка на технологиите и все пак хората, които не сме свикнали съвсем, т.е. няма как понякога да сме напълно актуални съзнанията си. Да, но има много действия, които може да ни помогнат да сме по-адаптивни, по-лесно да научаваме нови неща. Когато сме имплементирали или развили по-скоро нужните ритуали в компанията, нуждата на гласа, нужната среда. Тук отново ще се върна към този термин култура на учене. Тя е много красноречива и тогава бихме могли по-лесно да развиваме екипите си и да можем по-бързо да се адаптираме. А в тази връзка отдавна говорим за продължаващо обучение през целия живот. Има ли някаква разлика на база на твоя опит между поколенията? Дали по-младите поколения приемат по-лесно този нов подход в ученето? Да, тук аз много се изкушавам да дам такъв пример, при който може би всеки един човек в ежедневието си е чул някой от близките му да казва: аз съм прекалено възрастен, за да се променя, или аз съм прекалено възрастен, за да науча нещо ново. Това е особено характерно с навлизането на все повече и повече технологии. Притеснявам се да говоря по отношение на това кой е млад, кой е стар и кой от кое поколение. Но тук има доста научно знание точно по тази тема и тя е изключително интересна за мен, тъй като има Нобелова награда по невропластичност, която много ясно доказва, че мозъка на човек може да се променя, може да запаметява успешно, може също така и да забравя, да изгражда нови връзки, независимо от възрастта на човека и на организма. Тоест няма оправдание вече да не искаме да учим. Така. Сега, действително обаче разлика има и тя е в нашата нагласа към на придобиването на нови знания и умения. Тук се посочва една възраст от 25 години, която, разбира се, различните индивиди е различна, но хората до 25 години имат такава нервна система, която им създава такава среда в тялото, най-вече в главата, че човек без да полага допълнително усилие има нужната нагласа или така наречената неврохимия, чрез която ние много лесно запомняме до тази възраст, без да правим никакви усилия. С напредване на възрастта тази химия се променя и реално се налага да има някакъв по-силен тригер, който да тригерира нервната система, за да може тя наистина да ни докара в такова продуктивно състояние. И възрастните хора са по-трудно се фокусират и по-трудно внимават върху конкретна тема. Но няма проблем с това мозъка им да запомня и да се развива. И тук за мен огромната разлика прави начина на провеждане на обучението. Неговата модалност и това ние как успяваме да вземем вниманието на възрастния човек. Не можем да очакваме, че сега ще си пуснем лекция в интернет, която ще слушаме между другото на тема изкуствен интелект, например, и ще запомним всичко. Това е трудно. Ние трябва наистина да успеем да тригерираме аудиторията в едно обучение, да я привлечем, да й вземем вниманието, тя да се обвърже сериозно с обучението, за да се фокусира върху темата, за да може да се приведе организма в такова състояние. Това е най-голямата разлика и ето защо и сега с навлизането на изкуствения интелект ние можем да го използваме, за да помага в тази област, но на края на деня всеки може да си направи извод за себе си. Например, ако иска едно произведение изкуство да му направи силно впечатление,
дали ще го разгледа в интернет или ще отиде да го види в дадена галерия. Кое от двете ще му направи по-силно впечатление? Тук ми е интересно, всъщност има ли някакви трикове от практиката за това как е по-лесно да се обучават възрастните хора, как е по-лесно. Под възрастни, нали, имаме предвид не деца и тези до 25 годишна възраст. Има ли някакви наистина тайни, които могат да се използват, за да се провокира тяхното внимание? Има и трябва да призная, че те не са хич тайна. Има много успешни практики по тази тема. Например, това преди дадено обучение да се случи, човек да получи предварителна информация, за да може да се изгради нагласа предварително. Не в момента, в който стартира даденото обучение, човек сега да разбира каква е темата и какво ще учи и така нататък. След това, по време на обучението, огромен трик е в ролята на обучаващия. Нали, той да може не просто да пренесе материала, това може да се случи и в видеозапис, и в аудиозапис, може да се случи и с AI асистент, нали, които трудно взимат наистина вниманието на възрастния човек. Много по-успешно е, когато ние имаме преподавател, нали, чрез който, тук е най-големият трик, ако мога да отговоря фокусирано на въпроса. И след обучението е много добре, ако може хората да останат ангажирани в известно време. Не просто да се върнат обратно към своята действителност и да продължат по същия начин, по който са оперирали дадената тема и преди обучението. Може да продължат да четат, да имат някаква задача, по която да поработят, да попрочитат още статии по темата или да продължат напред, за да може това да се изгради по-трайно. Тоест е необходима една такава интеграция на знанията в последствие. Да. И да има, аз бих използвал тази дума модалност. Нали? Тоест обучението да не е начало-край, а да е разпиляно във времето и да се ползват всички налични средства, които са познати на един обучаващ орган или учебен център, за да може наистина да се справим с, колкото и научно да звучи, с нервната система на учащия се. Тъй като това е доста от гледна точка на самите кадри, на служителите, в този смисъл как самите компании могат да подпомогнат въобще този процес? Спомена няколко пъти изграждането на култура за обучения. Как може това да се улесни в организацията? Да, много компании, които са осъзнали сериозно тази тема, пристъпват към това да имат роля в компанията, която е силно ангажирана с тази тема. Това може да бъде Learning and Development специалист, може да бъде част от човешки ресурси, може да бъде независим, но някой, който наистина е фокусиран по тази тема. Друг подход, и това е често роля, в която моя екип влиза, и това е ние да сме в ролята на разширение екипа на компанията, така че ние да се погрижим за тази организация, която може да включва много неща. Първо, идентификация на това какви да бъдат уменията, как да се случат нещата, да се използва комбинация от различни методи на учене, за да се работи в тази посока, но със сигурност трябва да има звено, което да е фокусирано върху това, то няма да стане от само себе си. Спомена идентификация на уменията. Всъщност как се случва този процес, как една компания най-добре да разбере от какви умения има нужда на страна от, да кажем, както е сега популярните покрай изкуствения интелект, свързани, да кажем, с машинно обучение или с обработка на данни? Тук има наивна част на отговора, в която в най-добрия случай това би трябвало да идва от бизнес нуждите на компанията. Когато една компания има ясна визия за това на къде иска да се развива, какви са бизнес нуждите, какви проекти предстоят, оттам да следва нуждата от обучение и развиване на уменията. Но това в реалността е по-трудно и напълно нормално в даден момент от време компанията да не може самичка да идентифицира ясно нужните знания и умения, които са необходими. Тук може да се ползва тренинг консултант за това нещо, което да работи заедно с експерт в дадената област, за да може да се види какво е текущо състояние, какъв е бекграунда на хората, които искаме да развием, къде целим да отидем и как ще попълним дупката между двете неща, да се изгради нужната тренинг инициатива или инициатива за обучение, която ще се направи и да се върви по този път.
много често, особено при навлизане, и то бурно навлизане на нова технология, е напълно нормално компанията да не може да се оправи самичка с тази тема. Аз имам много скорошен пример, ако е удобно да го споделя, в който имахме запитване за изграждане на Power BI специалисти, но отзад има много допълнителни теми, които са необходими. Какъв е бекграунда на хората, те до каква степен познават бази данни, до каква степен познават querying, дейта модели. И когато всичко това нещо се нареди, може да стартира една успешна тренинг инициатива и компанията да продължава напред смело. Тоест, служителите задължително трябва да са ангажирани в този, да го наречем, по-предварителен процес преди стартирането на самото обучение. Да, има много методи това нещо да се случи. Аз споменах преди малко, но би било страхотно, когато от страната на компанията имаме специалисти, които могат да помогнат с комуникационната стратегия вътре в компанията, за да може наистина да се създаде нагласа към това нещо да се случва. Т.е. да започне обучението и да се случва успешно. Да има видимост какво ще случи, каква е полза от това нещо да се случи. Ние имахме изключително успешен пример с това в банка ДСК, където реално погледнато имахме огромното удоволствие да приобщим CFO, ролята на компанията, който излезе пред аудиторията и каза, че благодарение на този тип обучение финансовата институция ще има възможност да взима много по-бързи и качествени решения, което е изключително мотивиращо според мен за хората и те виждат наистина как, преминавайки през даденото обучение, преминавайки през дадена сертификация, те имат реален принос към това какво ще постигне дадената финансова институция в своята дигитална трансформация. Имало ли е, може би, такива по-неприятни случаи, където да се сблъсквате с по-голяма съпротива от страна на хората и какъв е твоя съвет? Как трябва да се подходи в подобни ситуации? Да, много често има такива, ако мога да ги нарека, те са познати от психологията, вътрешни саботьори, които могат да са както във всеки един от нас, така и в компанията. Много често се случва, когато се говори за обучение, да се подхожда малко по-старомодно, в което, когато ние имаме разговор в стил брой хора, брой обучения, срок, скорост, тогава уменията и ползата от обучението започват да остават на заден план. И всички се фокусираме върху по-прагматичната част на нещата. Обученията и развитието на хората не е нещо, което човек трябва да търси да си купи на промоция. Това е сложен процес и преди всичко трябва компаниите да внимават да нямат много тежки и сложни процеси по одобрение. Това е нещо, което много често ни пречи. И това довежда до резултати, които ние, за съжаление, виждаме в нашата практика. Крайният екип или човек, който трябва да развие своето умение, да се налага да чака с месеци, за да получи качествено обучение, което на мен отстрани ми струва, че е прекалено бавно за бизнеса. Бизнесът има нужда бързо да се развиват нещата, за да може новите технологии да помагат. Тук веднага се изкушавам да вмъкна това, че всичките големи компании, производители на облачни услуги, изкуствен интелект, Microsoft, Google, AWS, ServiceNow също, винаги споделят, че най-голямата пречка за усвояване на техните облачни услуги, това е липсата на нужните знания и умения. Или така наречения adoption на новите технологии, придобиването и превръщането на бизнес полза от тези услуги е именно в липсата на знания и умения. И колкото по-бавно се случва това нещо, толкова повече се отлага ползата от модерните технологии. Тоест няма как наистина да живеем в технологичен свят, без да си развиваме уменията. Просто няма как да се случи вече. Абсолютно. Ти малко по-рано ме попита за подсказка и за тайна. Наистина няма нищо тайно, всичко го пише в големите книги, големите фреймворкс, които са много известни. Аз тук искам да извадя нещо от Agile, където има терминология T-shape skill set, при която се описва това, че човек, бидейки на определена позиция и роля, която е вертикалата на T,
той, разбира се, изгражда нужните умения в тази посока. Но освен това, има и горната част на буквата Т, където в някаква част от времето си човек е хубаво да се занимава и с други неща, свързани, но да отделя 10-20% от времето си в някаква друга посока, да е част от други инициативи, в други отдели. По този начин всички ще бъдат много по-гъвкави и много по-готовност да се променят. Тук няма как да не попитам за темата меки твърди умения, която сякаш през последните години повече се даваше приоритет на меките умения. Дали това продължава да е така? Какви са твоите наблюдения? Да, това е наистина много интересна тема, защото първо забелязваме, че от една страна твърдите умения, ако можем така, нали, на български така ги определяме, преди време 5 до 10 години, особено в IT индустрията, там имахме много по-обособени продукти, които трябва да бъдат добре изучени, как работят в дълбочина, за да могат да се имплементират, да се вкарат в действие. И изучаването им беше така по-странен ефект. Тоест ти като изучиш един продукт, можеш няколко години подред да го оперираш успешно. Докато сега все повече ползваме тези продукти като услуга. Тип софтуера със сервис. Или дори платформа със сервис да е. Тогава вече специалистите се оказва, че разбират от повече неща, може би не в такава дълбочина, но са необходими букет от умения и това винаги в реалния живот се случва в екип. Отивайки в екип, ние започваме да говорим за планиране, за приоритизация, за фокус и много плавно започваме да минаваме към меки умения. Нали, аз в случая цитирам термини от Agile, нали, но там веднага се изисква екипа да има емпатия към останалите членове на екипа, да може да се дава обратна връзка, да може да променяме фокуса по време на своя спринт. Така че ние неизбежно преливаме в нужните меки умения. И тук бих цитирал една фраза, че няма как да изграждаш твърди умения без да имаш меки умения. И според мен двете неща върват ръка за ръка при всички положения. Това е особено интересно, искам да подчертая момента, в който работим в екип. Защото много често, когато ние говорим за меки умения в ежедневието, те в голяма степен са на индивидуално ниво. При нас много често се давам пример, това е с тайм менеджмент. Когато човек иска да задълбая в тази тема, всичко е много в единствено число. Тоест ти имаш важните за теб, примерно големите камъни, малките камъни, подреждаш си ги и така нататък. Ние не може да имаме екип, в който участници в него имат различни големи камъни. Не защото те няма да бъдат екип. Тоест тук ние предпочитаме да говорим за agile skills, в които ако говорим за управление на времето, то трябва да говорим за какво трябва да се свърши подредено в задачи или stories и да говорим за story points и да говорим за priority shaping в рамките на определен период от време, да кажем спринт. И тогава тайм менеджмент всъщност не е този класически тайм менеджмент, той е вече на екипно ниво. За да може след преминаване на един такъв тип обучение, когато човек се върне в екипа си, той директно да приложи наученото, а не да се чуди сега аз как ще приложа тайм менеджмент, след като останалите си работят по същия начин, както преди. Да. А тук може би трябва да намесим и темата за изкуствения интелект. Всъщност дали ще въобще технологията, която идва за да ни улесни в извършването на някои задачи, дали няма да даде в един по-дългосрочен план приоритет само на меките ни умения. Един вид, защото те ще са по-човешките, които все още не можем да припишем на изкуствения интелект. Така, да. Можем ли да помислим в тази насока? Да, това е валидна посока на размисъл. Например, ако хванем само темата prompt engineering, а именно това какви умения са ни необходими, за да можем ние наистина да извлечем максимума от изкуствен интелект или поне неговата Generative AI тема и да можем наистина да се справим с този момент, т.е. да сме достатъчно точни в изказа си,
да внимаваме как да се предпазим от потенциална настройка или нагласа или така нареченото халюциниране на отсрещната страна на инструмента, с който работим. И тук има нужда от едни такива аналитични умения, които определено са нещо, което ще ни е необходимо. От друга страна, ако наистина се получи така, че ще има по-малко копи-пейст благодарение на AI, което наистина очакваме да се случи, то мисля, че и вече се случва, действително ще са ни необходими все повече и повече меки умения. Но не трябва да забравяме и твърдите умения. Тук ще цитирам един от нашите старши консултанти и партньори в ITC, с който много говоря на тема изкуствен интелект и то как той помага в писането на код. И реално погледнато, ако благодарение на изкуствен интелект ние можем да генерираме много код, което е страхотно и може да спестим много време на един разработчик, какво ще се случи в момента, в който нещо не работи като хората? Да, може би ще имам нужда от по-малко на брой разработчици, но на края на деня, ако в екипа липсва и въобще тази експертиза, това е огромен риск за бъдещия продукт или за бъдещата услуга, която се разработва. Така че на този етап си представям, че изкуственият интелект наистина може много да ни помогне, може много да ни ускори, може да ни освободи време, за да учим меки умения, но все още не си представям, че сме готови да имаме липса на експертиза, ако тя е в посока на твърдите умения. Тоест, ние трябва все пак да го мислим като наш асистент, който да ни помага. Да, абсолютно. Добре, в тази връзка ми се искаше да те попитам за кои са ключовите стъпки, които компаниите могат да предприемат, какви са правилните стратегии, когато става дума именно за интегриране на умения с изкуствен интелект в екипите. Ние имаме наистина голям прецедент с това много бурно навлизане на тази технология. И в голяма степен има много статистики, които показват това нещо. За 2 месеца, колко милиона потребителя и така, например, ChatGPT, което абсолютно това са факти. Но ние трябва да си даваме сметка, че специално при тази технология има много предпоставки, които са на лице, за да може това нещо да се случи. Ние живеем в време, в което не се чудим хората дали имат смартфон в ръцете си или не. Време, в което компаниите нямат нужда да пускат поръчки за хардуер, да пристига и така нататък. Време, в което има огромна свързаност. Тоест всички тези предпоставки са на лице и това дава възможност изкуствен интелект да навлиза по такъв начин. И действително различните компании са в различна готовност за това нещо. В самото начало на разговора ние цитирахме културата на учене. Аз искам да се върна малко към това, защото компания, в която това нещо вече е изградено, тя е гъвкава и по-лесно се приспособява и по-лесно се адаптира към нови технологии, дори и толкова бърно развиващи се. Тук искам да цитирам и работата ни с KPMG, където ние имаме сложни тренинг инициативи и на нас ни отне взаимно по-малко от 1 месец ние да изградим тренинг джърни, което е около изкуствен интелект и в него вече се обучават хора. И то говори на сертификационни обучения, не нещо, което е повърхностно. Тоест тук буквално за 1 до 3 месеца компанията може много бързо да се адаптира. Оттам нататък има много предизвикателства и аз изцяло искам да посветя лекцията на предстоящия мастер-клас, където да дам много примери от практиката специално в тази посока и ще се радвам много на внимание от аудиторията там. Със сигурност нямам търпение да чуя какво ще споделиш. Много ти благодаря за този разговор, за мен беше удоволствие. И аз благодаря много за поканата още веднъж, за мен също темата е много интересна. Със сигурност това просто откриваме завесата с този епизод. Има много още какво да се каже и научи по темата. А вие, скъпи зрители и слушатели, ако все още не сте се регистрирали за нашия мастер-клас AI Explained, който ще се проведе на 8 октомври, побързайте да го направите, тъй като местата са ограничени. Линк може да намерите в описанието и ще се радваме да ви видим след по-малко от месец. А до тогава харесайте това видео, споделете го и ни следвайте в YouTube и аудиоплатформите. До нови срещи!